Кипр. Ти ви кажеш, що не бо става. Заради търпни болки, закопал чисто пораз, нали? Много помага. Ще ми покажа. Ами, да ти кажа, че ми се случи. Да, ще се проявяваме. Абе, абе, може да отчава болката. Ами, ме да спя разгледа на по-колко. Абе, не си бъде. Ще ти кажа, че аз не знам, че... Що ми е казал, мисля да разсъдаш двата. Ами, трябва да кажа, че още от това.